Здравейте, на 11 марта започва предаването Инфозона. Аз съм Желяз Кодинев, виждайки и шапката на парламентарни избори 2021, означава, че първият ни гост е свързан именно с предизборната кампания. Това е водача на листата на коалиция БСП за България в Стара Загора, господин Георги Гьоков. Добро утро. Добро утро и честито ново студио, ново място, нова визия. Благодаря. Успешен старт. Зимата се завръща. Голямата цел на БСП след 11 години пауза почти да се завърне тя на власт. Какви са обаче аргументите, с които основно влизате в тази предизборна битка? Аз не знам какво общо има с зимата, защото зимата навява малко хлад, а пък ние по-скоро искаме да се олицетворяваме с пролетта, че да внесем промяна в страната. Да, БСП е готова за победа на тия избори, защото хората искат промяна. Може би 70% според различни социологически проучвания държат на тази промяна. Единствената партия, която може да донесе тази промяна е БСП. Всяка партия казва, трябва промяна и всяка партия казва, ние сме промяната и ние сме единствената възможна алтернатива. Може би всяка партия казва така, но аз отново казвам, че БСП е единствената възможна партия, която може, ако мога така да се изразя, да детронира ГЕРБ от властта, да ги махне от властта. И аз дори стигам по-далеч. Големия сблъсък на следващите избори ще бъде между на 4 април ще бъде между ГЕРБ и БСП. Всички нови проекти, политически проекти, дело на политически инженеринг, няма шанс. Няма какво да се лъжим, че те, голяма част от тях са създадени именно с цел да се отклонява протестния вод от БСП, за да се затрудни БСП максимално в победата. Това означава, че БСП се асоциира изцяло с протести, които бяха, тъй като, например, информацията на госпожа Манолова едва ли не е тайна, че те акумулират основно протестния вод. Не е тайна, че ние подкрепихме протестите. В един момент те бяха подкрепени от целия български народ с много малки изключения. Но ние не можем да кажем, че сме олицетворяваме протеста. Но тук не става въпрос само за протеста. Тук става въпрос за промяна на живота на хората в България към по-добро. Сега управляващите твърдят, че изкарват всички средства, финансови и всякакви други в подкрепа на българина в трудната икономическа обстановка, в която се намира заради пандемия, заради ограничения заради тая пандемия. Въпросът е, че можеш да харчиш милиарди, разбира се, какъв е ефектът от това. А БСП през цялото време присъстваше в Народното събрание и показваше алтернатива на това управление. Показваше, че има възможност да управлява страната по-добре от това, което се случва в момента, защото ние имаме подготвена изключително добра програма. Никой не се съмнява в това, че БСП има програма. Тя е базирана на нашата визия за България, която направихме с участието на много българи, детайлизирана. Има ли готови решения в тази програма, господин Гьоков, които да са финансово издържани, аргументирани? Т.е. ще направим това, парите ще дойдат от тук. Разбира се. Както, разбира се, че има такива стъпки, планове, план за действие, който ни разрешава с летящ старт да започнем да решаваме проблемите във всички сфери. Няма да не стигне времето за 3-4 предавания, ако почнем да разискваме детайлно програмата, зато и ще спомена 3-4 приоритета. Но както казвате и питате всъщност, има ли БСП разчети откъде ще дойдат парите, къде ще отидат. Аз ви казвам още в парламентарното ни участие в парламента. При всеки бюджет ние предлагахме алтернативи в този бюджет, алтернативен бюджет и казахме откъде ще дойдат парите и къде ще отидат. Така е и в нашата програма. Първият акцент е... Колко от тези идеи, между другото, в рамките на тези 4 години бяха приети? Идеите бяха изключително добри и те по-скоро не бяха приемани по никакъв начин от управляващи, но на едни следващи етапи бяха реализирани нашите идеи в... Например, тоест предлагани под друга форма? Предлагани почти под същата форма, но с друг автор. Или ГЕРБ, или коалиционен партньор. Та се реализираха доста от идеите. За мое съжаление, някои от идеите, които и сега са залегнали в нашата програма и са наложителни да се получат и да станат, не се случиха. Това е
Това е един от акцентите в нашата програма. Увеличаване на доходите на хората, намаляване на бедността и неравенствата, защото никой не се съмнява дори от собствен опит, че в България бедността е много голяма, сравнявайки, разбира се, не с някоя африканска страна, а с европейските страни. На последно място няма какво да се лъжим. Вопиющи, ако мога така да се изразя, са неравенства в България, защото най-бедната част от хората с най-ниски доходи, 20%, вземат 8 пъти по-малко от най-богатите, по-богатите 20% от българите. Като тази разлика за Европа е 3-4 пъти, а при нас е 2 пъти повече. Това е един проблем, който ние искаме да решим на хората, и ще започнем с уязвимите групи, например с пенсионерите. Пенсионерите отдавна чакат преизчисляването и това е едно от нещата, които управляващите трябваше да направят задължително през този 4-годишен мандат, и те го признават. Дори в последните години да говореха за това преизчисляване, но Борисов и СИЕ решиха, че може да си купуват гласове от пенсионерите с по 50 лева на калпак, както се казва, за 8-9 месеца и да се спестят едно трайно увеличение. Аз твърдя, че едно преизчисляване на пенсиите, както предлагаме ние, ще доведе до едно увеличаване на пенсиите на всички българи. Трайно увеличение. Не говоря за този месец, ако има благоволение, бащицата ще даде 50 лева, ако не, няма да даде. За трайно увеличение на пенсиите с около 30%. Извинявам, че прекъсвам, но понеже онзи ден правих интервю с господин Сиди, който пък е водач на листа на ВМРО. Почти сходно предложение имат те, около 30%, твърдят, че имат разчети за 700 лева средна пенсия. До края на следващия мандат и около 2500 лева средна заплата. Каква е опасността тази игра на цифри, както и пред него я нарекох, да се превърне в опасна за избирателя и само на едно премятане на... Прехвърляйки едни цифри, ви няма да чуете мен да спомена конкретни цифри, защото това е, как да кажа, това е в пенсионната система, например, това е на всеки срещу приноса. Не вандалски, както направиха на господин Сиди партията, увеличаване механично минималната пенсия на 300 лева, което ние подкрепихме, само че с условия да се увеличат всички останали пенсии пропорционално на увеличението на минималната. Но това не се случи. И в момента около 1 300 000 българи получават минималната пенсия, като общия им брой е 2 200 000. Така че господин Сиди може да обещава много неща, само че трябва да отговори на един въпрос. И не само той, а всички, които са управлявали до момента и които сега предлагат и прехвърлят едни числа в публичното пространство. Трябва да отговорят на въпроса, те 4 години в този последен мандат какво направиха за тия хора и защо не постигнаха тия цифри, или поне частично да тръгнат да ги изпълняват. Както казват, ние обещахме 300 лева, постигнахме. Тоест, са доволни това, което... 300 лева, но там, ако не е къса паметта на хората, след 300 лева пишеше и преизчисляване на всички пенсии, ако се разровят, могат да го намерят. Тъй, че частичното изпълнение на обещанията понякога е по-лошо, отколкото въобще да не се изпълнява обещанието. Но да продължи да останем пенсионерите, защото те не са единствената уязвима група. Другата уязвима група са младите хора. За младите хора, които сега стартират трудовия си път, също е трудно в живота реализацията им. Нямат опит, работодателите не ги наемат, тъй като са още неопитни, не са си стигнали до високата квалификация. За тия млади хора трябва да се подпомагат от държавата. Аз не видях такова подпомагане от държавата, въпреки че ние сме имали десетки предложения по бюджета и отделно в закони за подпомагане на младите хора, при раждане на деца като елементи от решаване на демографския въпрос, като елемент от това да се върнат от чужбина в България. Аз четах много интересни изследвания. Ако ние стигнем доход или в младия човек остават около 70% от доходите, които той изкарва в чужбина, той би предпочел да се върне в България и да работи тук, вместо да се реализира в чужбина. Така че много действия в тази посока, подпомагане на прираждане на първото дете, на второто дете, семейни помощи за деца, силно обвързани с
с това дали родителя работи или не. Значи за работещи данъчни облекчения, за работещи родители. Ако един родител работи, би могло да му се приспада без да се нарушава баланса в фиска в бюджета, може да се приспада по 500 лева от облагаемия му доход. Това за всяко едно дете. Това означава, че всяко българско дете, подчертавам, всяко българско дете на работещ родител може да получава по 50 лева на месец. Като не сме пречи по-нататък да се увеличават тия суми. Ако стане въпрос за децата на неработещите родители, те ще продължат да разчитат на закона за семейни помощи за деца и да си получават според необходимостта подпомагане от социални грижи. Така че първият ни акцент е доход и борба с бедността и неравенствата. Няма да е нелогично, ако здравеопазването ни е втори акцент в не по важност, разбира се, а втори, като го споменавам тук, защото тази пандемия показа истинското лице на българското здравеопазване. Какво е то? Нелицеприятно лице, но нелицеприятно. Защото сега управляващите, въпреки че то вирус е нов, опасен, света не знае какво да прави с този вирус, но света действа адекватно, а ние дебним да не припълним болниците. Това ни е единственото на желание при тези ограничителни мерки. Сега започвайки... Как каза, че мерките у нас са най-либерални от целия свят? Здравната система е изненадващо или не, за сега издържа. Да, за това става въпрос, не за лечение, а за издържане на здравната система. Което не е малко, разбира се, но мисля, че друга би трябвало да бъде целта на здравеопазването. Заради този вирус бяха загърбени абсолютно всички други заболявания. Заради българското здравеопазване е поставено на неправилна основа. В смисъл, че болниците и лечебните заведения са търговски дружества. Няма как да бъде обяснено на едно търговско дружество, че то не трябва, било то държавно или частно, че то не трябва да генерира печалба. Още повече, че всички работещи в това лечебно заведение получават заплати в зависимост от резултата, постигнат от търговското дружество. Сега стигаме до заплатите на лекарите, въобще на медицинския персонал. Има драстични разлики между, например, един лекар и един утвърден лекар, като излязаха данни в медиите за огромни заплати на някои от директорите на болниците, в същото време на малките болници. Хората, които работят там, не могат да докарат малко повече, докарват всъщност от минималната работна заплата. Отговорейки за заплати, аз мога да спомена за протестите на медицинските сестри или на другия медицински персонал, медицински сестри, фелдшери, които въобще пък там не са уредени заплатите. Можем да говорим за общинското здравеопазване. Всички старозагорци, ако не знаят, ще научат за приватизацията на Раднинската болница, Раднинската общинска болница. Тя ще бъде обявена за приватизация с решение на Общинския съвет. И още нещо, което е по-трагично, че заедно с болницата продава медицинския център. И аз зададах въпроса на министър Костадин Ангелов, как смята да уреди, защото това е държавна задача, здравеопазването в тази община, в този регион там Раднински, още повече, че той се намира в такъв неврологичен и рисков район, където действат мините, където действат тецовете и при една авария трябва да има много близко лечебно заведение. Така или иначе, общинското здравеопазване е с изключително занижено качество, с изключително, как да кажа, оборудване, медицинско оборудване имам предвид, липса на такова в общинското здравеопазване. Въобще в здравеопазването цари един хаос и той частично се проявява в това, като погледнете телевизията и винаги има някакъв случай, някой починал от новата болест, разбира се, но защото това заради нея почнаха да лъсват такива случаи, починал пред болницата заради хаоса в здравеопазването. Между другото, какво смятате за
възможността за локални мерки, която вчера министър Ангелов Да, интересно, ще ви кажа много точно за какво става. Просто само да спомена, че спешната помощ, която ти може ли да се държа от Европейския съюз, която да нямаш един хеликоптер, например, за спешната помощ, в същото време да имаш хеликоптери за други лични цели. А за локалните мерки? Локалните мерки са едно прехвърляне на топката от централната власт към местните власти. Сега хората, които са започнали от бизнеса, бизнеса, който изказва негодование заради затворените заведения, например, хотелиерите и ресторантьорите, както се казва, да не хокат премиера, а да хокат кмета на общината, защото тази мярка, това затваряне на неговите заведения, в случая на хотелиерите, но аз говоря и за другите бизнеси, например фитнеси, магазини, молове, въобще всичко, което пострада от тия забрани, няма да има право да хока премиера или пък щаба, националния щаб, как беше, национален оперативен щаб. Аз ще хока местния кмет и местното рези, защото те са му въвели тия мерки, а пък те мерките, каквито и да са, ще трябва да се въвеждат във всички области. Не одобрявам по никой начин затварянето на училищата на учениците. Сега една държава, която си позволява да работят ресторантите и нощните заведения, да затваряш училищата, най-меко казано, буди недоумение. Колкото и да... Но сега учениците да отиват на практика в ресторантите и заведенията. И това може да се помисли в... разбира се, като шега в тази посока да се мисли, но не е добре това, което както действа правителството, не са адекватни мерките. Като са започнали от миналата година, март месец, когато бяха въведени първите мерки, а като се мине през охлабването им през лятото и се стигне до днес, когато ту затягаме, ту охлабваме мерките, абсолютно хаотични и неадекватни действия с... Според мен някой ще ми каже, ами той света действа така, може би света също действа така, защото виждаме, че и в другите страни има протести, но при нас неадекватните действия водят до големи щети за хазната, за лично за хората. Представете си, двама човека работят в ресторантьонския бизнес и със семейство и имат две деца. Някой, ако може да обясни, въпреки големите хвалби на правителството, че компенсират тия хора, аз не мисля, че имат доволни в... Сред акцентите в Визия за България е това, че държавата трябва по-категорично да се намесва в създаване на по-добри условия за развитие на икономиката. Снощи в тази връзка, не знам дали сте запознат, но се разразява дискусия в социалните мрежи между Томислав Дончев, един от финансовите и икономическите експерти на БСП, във връзка с идеята за подпомагане на нов бизнес, стартиране на нов бизнес, който обаче според господин Дончев има възможност след няколко години да бъде буквално удържавен. Четах за дискусията, видях и аз не съм експерт в икономически експерт. Сега нашата програма е прецизно направена. Тя е съобразена с левите политики в Европа. След Томислав Дончев, ако ми обяснява, че ще започне един бизнес и държавата ще го подкрепи и след 20 години той ще трябва да бъде удържавен, ми няма как да стане. Ние следваме програмата, ще реализираме, когато започнем да управляваме страната, нашите записани приоритети, включително и в сектор икономика. Ако хората не харесат нашите предложения, след 4 години могат да изберат други, които ще променят това и няма да се удържавяват предприятията. Да говориш в една предизборна кампания как след 20 години някой ще ти удържави предприятието, е смешно да се говори. Мисля се, че нямайки какво да предложат на хората в сектор икономика, а то сектор икономика обхваща целия стопански живот, се заяждат за дребни детайли в нашата програма или пък в програмите на другите партии. Виждам, че така има увереност в вашите редици, че ще управлявате, но сами трудно ще го сторите. Аз съм напълно наясно. Може би сега е времето да поговорим малко за коалиционните настроения в БСП на вечерието на изборите.
Аз съм напълно наясно, че няма партия в България, пък било той и БСП, която да спечели абсолютно мнозинство в парламента, защото отминаха тия години, когато обществото беше поляризирано и разделено на две, или печелеше лявото или дясното, или печелеше синьото или червеното. Днес не е така, защото има много нюанси в цветовете, ако мога да се изразя така. И много, отново условно казано, играчи излязоха на политическата сцена. Аз казах, голяма част от тия играчи са за да отнемат гласове от БСП и да бъдат патерица на Борисов и на ГЕРБ в следващия парламент евентуално. Кого визирате? Кои партии визирате? Ими, като започнете партиите на новите проекти, ако щете Има такъв народ, така се казваше, Изправи се БГ. Тоест подозират, че те ще бъдат патерици на ГЕРБ, ако правилно се Абсолютно подозирам това, но за едно друго нещо съм сигурен, че те ще отнемат гласове от протестния вод, които не е непременно да дойдат към БСП, но ще отнемат гласове от протестния вод към това правителство. А всеки глас даден за малка партия, която нов проект, с цялото ми уважение към плурализма и широката партийна представеност в българското общество, всеки глас даден за малка партия ще бъде глас даден за Борисов или в по-голям процент за Борисов и в по-малък процент за другите, които влизат в парламент. Няколко думи на финала на разговора, основните местни акценти за област Стара Загора, на които трябва да се... Разбира се, че ние сме представители на 27 многомандатен район Стара Загора и аз за нито за миг не съм забравил проблемите, които има нашия регион. През тези години, 4 години, пък и преди това, когато съм бил народен представител, съм ги поставил на дневен ред на в парламента, по време на парламентарен контрол и така нататък, и мога много ясно да ги очертая. Това е единия проблем е енергетиката в смисъл на съществуването на комплекса Марица-Исток. Като се започне от централите и се стигне до мините, които аз съм от тук и за разлика от някои от кандидатите, знам, че нашия рудник е открит рудник и няма подземни миньори, които работят под земята. Но това в кръга на шегата, разбира се. Много сериозен е проблема с мините. Сега има една дълбока обвързаност с зелената сделка. Моята категорична позиция, пък и на моята, на партията, която предполагаме, че е Марица-Исток комплекса трябва да работи докато има тази възможност, докато има изкопаемост. И изкопаемото гориво въглищата, а зелената сделка, парите да се направят, да се пущат за заместваща икономика в региона. И докато не изградим тази заместваща икономика и заместващи енергийни мощности, не можем да си позволим по никой начин да закрием комплекса. И тъй като нямам време, предполагам, само ще спомена за другия проблем в Старозагорско. Два проблема съвсем набързо. Другия е здравеопазване, общинското здравеопазване с проблемите в общинските болници. Третия проблем е инфраструктурата. Колкото и да са добри пътищата в Старозагорско, ние отдавна говорим и се борим за тази прословута втора връзка, пък да не говорим, че старозагорци искат третата връзка, а сега ни забаламосват с пътя за Нова Загора, пътя за Черпан не е същото като преки връзки с магистралата. Добре, благодаря за това участие. И аз благодаря. Кратко прекъсване за реклами ще направим. Връщаме след малко. Очаквам следващия ни гост. Това ще бъде кандидата за депутат от листа на ГЕРБ, Радостин Танев. Купуването и продаването на гласове е престъпление.